бе, Следури! Къде сте, бе, Сънпатяги? Къде сте, къде сте, къде сте? Назад, назад, моме калино, не мой да ходиш подир ме. Здравейте, здравейте, Сънпатяги! Здравейте, Следорани! Здравейте, Кокони! Майка, майка! Не знам при вас, обаче аз тук имах страхотна събота и неделя. Много спорт, победи! Влизаме вече в новата година с гръм и трясък. Те първо започват нещата, които ще правим. Абе, хора! Абе, хора! Абе, хора! Остав тази България, майка! Остав тази България, питам аз! Някой може да ме обясня? Някакви карат, някакви откраднати автомобили на магистралата, обръщат контра, връщат се. Хора купуват 300 квадрата апартаменти за 40 000 евро. Други отиват в банката и теглят чували с пари, милиони, пълнят чанти и чували. Ах, му мамата е, майка, много богоизбрани в тази България, бе. Много богоизбрани, бе, майка. Гледай, братче. Гледай, братче. Център на света съм, майка. Тука, що няма богоизбрани, бе, майка? Що няма един тук да влиза в банката, майка, тука и да взима милиони с чанчите? Що тук няма някой да с някоя крадена кола да обикаля, бе? А, му стара. Що тук, братче, не мога да се взема един апартамент за 40 милиона да дам само 2 милиона и аз да се го купя, майка. Их, тая богоизбрана България, тие богоизбрани хора, майка. Много хора се пресняват, ми да, че ако става с борста, борста, майка, ще излита. 2,5 милиона пак одобриха тук, майка. И сега всички пак ще налият тук републиканците и демократите. И всичките, майка, няма да оставят тази борса да падне, майка. Всичко ще налие, бе. Всичко ще налие, бе. Гледай какво става, майка. Свикаме, мамо, стара, бе. Гледай, братче. Българика, майка. Живееш си там, братче. Караш си крадените коли, майка. Носиш си черните дрехи. Ах, ма, майката, братче. А ние тука, майка, от тази Америка, майка. Мъчим се, да го има. Мъчим се всеки божи ден. Ма то мъка, ма то чудо. Днеска говоря с тук едно приятелче от Франция. Той е тук в Нью-Йорк при мен вече 6-7 години. Викам, какво става, Климент? Къде са загубени? Не съм те чувал вече става една година, брат. Викам, Витаче, какво да ти кажа, брат? Инвестирах тук в едни дигитални имоти, едни дигитални игри. Купях една дигитална банка за 20 трибуна. Преди 6 месеца и един автосервиз за 8000 долара, дигитален. Вика, последните 6 месеца съм направил 68000 бона. 68000, майка. А България, какво правим, бе? България, майка! Там, ако да мисля, там България. Хората са добре, майка. Карат краден коли, купуват апартаменти ефтино, отиват у банката. Гледай, бе, братче, гледай какво става тук, бе, майка. 600 човека, гледай ги, 600 човека чака да се прегледат. Айде, Следури! И тези всички, където ми пишат и викат ми так започва, ма чай да почне от нова година, брат. Сега в момента много пиени, ярени по празниците, нищо няма да направите. Или почваш днеска, или никога няма да започнеш, майка. Айде! И една хубава песен за... Милионерче, не се подигравай ти. Давай, давай, бръкни надълбоко, имаш пари.